хора, аз съм Славов и днес ще снимам в един сервер Arctic MC. Мисля да почнем поредица на нещо. С един стак дърво, аз си го преработих и направих тия работи, му така зарез. Следващото нещо беше, което аз трябваше да направя, си това дом за живеене. Намерих си място, къде да си направя къща и реших да го снимам. Точно преди това сега мисля да се снима видео. Събрах един стак. И да. И намерих място за живеене. Тук има резиденция. Аз пак мисля да си направя тук една резиденция. И да, първо да започнем с къщата преди резиденцията. Не, аз така правя. Значи, тук 1, 2, 3. 3. И броим да е равно. Къщата мисля да е доста голяма. 3. Сега. Десет е тук пак. И тук пак. Малко така на търсене, но ще свикнем. Да поизчистя за къщата. Това. Сега. Тук точно така. Да усиля малко звука на играта, да я чувате звука. След това тук махаме дървото пак. Сервера е малко така спамва с смисъл Diamond работи, но окей. Аз мога да си намеря както Darkcraft, понеже Darkcraft спамват с камъни и почват да оцелявате. Точно така трябва да бъде във всеки сервер. Така. И няма сигурно как правя реса, защото аз няма го правя веднага. Така, Docs Point, Docs Top. Чакайте. Какво да влезем? Много искам да влезнем минер. Айде минер. Мисля, че сме минер. Да видим. Не сме. Влизам минер. Не може. Значи няма да е сега, в някой друг епизод може да съм минер. Както видяхте, аз съм там. Survival е трудно да се прави къща, но накрая се струва всичко. Накрая се струва обаче.
На мен ми е забавно да снимам клипчета как правя къщи и такива. Не знам на вас дали ми е интересно. Но аз снимам все пак за кеф. Дали ще събера абонати или не. Вие решавате тъйч. Значи ще я вдигна така и мисля това да бъде. Да почваме вътре да я правим. Я сега пак казвам, няма да е в клип. Това е без той реса не е вълнуващо нещо. Значи така, сега да вдигна. Вау, не така. Тук така. В клипове ще се развивам като играя в този сервер, понеже поредицата си поредица. Не мога да я оставя. Значи така. Торчове нямаме. Торчове на лар. Шоп, понеже ще си купим малко пол. Значи. Да, хора, мисля това да бъде само да направя тавана и кода и това ще бъде за клипа. Хоп. Хоп, хоп, хоп. И те клипчета ще ги качвам в общия канал и не общия, понеже ще ни трябват абонати. Общия ни канал е GamerIt.bg. Може да се събнете и да лайкнете. Той е много по-добър от нашите с моя приятел. Мисля, че сме готови. О, как ми се бъдвам. Така. Мисля, че сме готови. Остана само пода. Чакайте малко да светим така. Тако нямам. Хора, аз за следващия епизод ще се подготвя доста. Няма съм с хубави работи, но мисля да се подготвя доста, понеже за следващия епизод такива работи ще ми трябват. Значи, добре, че си даем от лопата да копам по-бързо. Така, да ограждам го. Мисля, че ще ни трябва малко повече дърво. Къщата не е много голяма, но става се пак. Това е къща малка, не дворец. Да, мисля това да е за този епизод, а следващия... Следващия епизод ще снимем повече развитието. Аз ще съм направила реса.
Да, надявам се клипа да ви е харесал, абонирайте се, дайте палец нагоре. Аз бях Ивко Славов и до следващия път. Чао!